Здравейте! Лийдс срещу Евертън. Поредният матч във вторник вечер от междинния кръг в английската висша лига. Лийдс е ясно, че върви добре. Започна много добре. Ще видим до къде ще стигне в края на сезона. Удари мощно Челси, но пък през уикенда загуби от Брайтън. Но въпреки това този отбор върви добре за разлика от Евертън, който мъката продължава при карамелите и от миналия сезон, и в началото на този. Аз тук залагам на по 2,5 гола, защото смятам, че дори Лийдс да спечели, няма да го направи категорично.